Хареса ли Маронес като шоу? Какво мислите за него? Беше много тъпо по едно време, сега е по-добре. Не, че аз изпростявам, просто почва да го прави по-динамично и да вкарва по-интересни елементи. Ние имаме много голями таланти, защо тя ги крият да показват некадърниците, това не мога да си обясня. Вижте какво, лично аз го гледах дълги години, но сега мисля, че то загуби популярността си. И корупция до някаква. Аз не мисля, че това е взето от американците. Смятам, че миризмата и вкуса ни привлича. Предпочитам шоуто на Славе. Шоу мисля, че е добро. Много са помпозни и са много еднакви. Много хора казват, не може ли да бъде от 8:30, защото работим през деня и заспиваме към 10:30. Да. Ще влезем със сигурност, обаче може би след 1-2 години. Въпросът е дали ще имаме някаква полза от това нещо. Мисля, че ще влезем, но не знам колко е за добро самото това, че ще влизаме там. Ще влеземе. Въпрос на, според мен, на време е дали ще е точно 2007 или 2008. Може би трябва да е 300 лева. Не по-малко от 600-700 лева или да го кажем 400 евро. Може би от порядъка между 10 и 50 хиляди евро. До 10 лева максимум. Може би 10-15 лева отиват на ден за един млад човек, като излезе, да може да се почерпи, да отиде някъде, така. Къде е ваше любимо място да правите секс? Макдоналдс, KFC, Дънкин Донатс, естествено. Софийския университет, но моя университет технически е. Едно време не случайно носеше името на Ленин. Наистина, може би мазетата. Стълбището. Дискотека, кино, панаир, луна парк, цирк. Бяхме на високо жизнено това равнище. Произвеждахме продукция много. Трябва да питате моя приятел. Ако Илко Вангелов и Годзила се хванат в бой, кой ще спечели? Вангелов. Вангелов. Вангелов ли казахте? Не ви чух. Вангелов, да. Вангелов, да. Би трябвало Вангелов да. Вангелов. То неговото име трябва да си остане такова, с което го знаем. Вангелис. Той е невероятен. Колко често според вас един студент на Американски университет трябва да прави секс? Поне 2 пъти седмицата, не повече. След китайците сме ние. Седмично. Събота и веднъж 2 пъти, най-малко. Поне 3 пъти. 3 пъти седмично? Да. 5 дена седмицата. 5-6 дена. На мене колко ми си иска, друг въпрос. Смятам, че един път седмично е предостатъчно. В петък срещу събота, най-много и събота срещу неделя, уикендите. През другото време е по-добре да наблягат на духовните, занимания. Бон Джови. В момента е Търкан. Колин Паул се сещам. Кой се сещам? Кажем София Лорен. Наоми Кембъл, Дженифър Лопес, Робърт Редфорд, Харисън Форд. Труман от Черчил. Сталин, въпреки че му смъкваха култа. Евангелов. Оли Рен. Още кой? Кристина Агилера също. Хората, които навръщат книгите в библиотеката на времето, какво трябва да стане с тях? Затвор до живот. Там да се стоят. Да бъдат съдени както трябва, а не да се откупват с някакви смешни суми, да заплашват сигурността на всички хора. До животни присъди. Те са равносилни на убийци, общо взето. Hi, hello. How are you? Ето вече е време да се мини на салати. И нямам нищо против обаче и концентрата. По-малко концентрат е полезно. Но едно 50 грама с салатка дава добър външен вид. All the best! Окей, благодаря.